Аз съм в Римска баня, хотел Римска баня, а не съм на Римска баня. И сега отиваме в една площадка и ще се качим по паралката ли да се качим? Какво? Не. И малко ще да падна. Качвам се по стълби и отивам на едно мостче в площадката. Ето го. И ме е страх да не падна, защото аз съм на вечеря. Крава? Откъде пък крава? Ето сега ще ви покажа. Куче, ти също. О, не, това не е на добре. Но това не ми интересува този момент. Защото ние говорим за Римска баня, а не говорим за село Баня. И аз мисля скоро да се кача в стаята ми, който е апартамент. И е много удобно на голямо легло. Добре, това е почти всичко. Само трябва да ви покажа и друга част. И да ви покажа друга част от Римска баня. Това може би най-много ще ви кажа. И сега ще ви покажа и джакузи. Добре, почти всичко. Това е почти всичко от мен. Само да ви покажа басейна за деца до 6 години. Вървя. Няма значение колко време ще вървя. Само трябва да ви го покажа. И сега Добре, това е всичко от мен. Чао, чао!